Не знам колко обаче деца като Константин трябваха, може би много повече деца и много техника трябваше да се гаси пожара в Казанлъшко. Хора бяха евакуирани след като пожар стигна до вилите край подбалканския път, близо до град Казанлък. Дали е потушена стихията, ще разберем сега от Мариана Трифонова. Мариана, добро утро. Добро утро, Злати. Да, стихията може да се каже, че е потушена със сигурност и тук има хора достойни за награждаване. Каква е ситуацията след вчерашния опустошителен пожар, който обхвана близо 2000 декара, унищожи 50-60 декара смесена гора? Сега ще разберем от главен инспектор Станимир Тончев, директор на районната пожарна служба в Казанлък. Добро утро. Каква е ситуацията към този момент? Към момента пожарът е локализиран. Горят локални огнища във вътрешността на пожара, които в рамките на няколко часа ще бъдат погасени и те пожара ще бъде обявен за ликвидиран. Крият ли опасност поне към този момент? Не, към този момент от ново възобновяване на пожара опасност няма. И както казах, до няколко часа пожара ще бъде ликвидиран. Какви бяха трудностите, с които се сблъскахте вчера? Основните трудности беше пресечения терен и вятъра, който постоянно променяше своята посока. Имахте нужда от доброволци? Да, благодаря на представителите от доброволното формирование към община Казанлък, на горските служители, на всички граждани, които се притекваха, за да бъдат съпричастни с нашата дейност. Голяма подкрепа получихте. Наистина близо 10 часа продължи потушаването на огъня. Тук споменахте за доброволците. Тук една малка част от формированието към общината, които на абсолютно доброволни начала се включват във всяка една такава подобна ситуация. Защо го правите? Добро утро. Да се представите първо. Казвам се Здравко Балевски и съм член на доброволното формирование към община Казанлък. Всъщност ние сме доброволци, само доколкото формированието се казва така, но след като сме членове на формированието, ние сме длъжни да се явим. Чувствате ли го като задължение? Като гражданско задължение, не като професионално задължение, разбира се. След като бъдем сформирани, ние се явяваме и започваме да помагаме на пожарникарите от пожарната. Вчера в какво се изрази вашата помощ? Основно помагахме на пожарникарите в опълване на шлангове, на съдействие, каквото можем да помолим. Пресечен терен, бяхте ли се сблъсквали с подобна ситуация преди това? Подобна, да, когато сме давали дежурство с пожарникарите в нашата пожарна. Терена беше наистина тежък. Имаше ли момент, в който се изплашихте, когато видяхте горящи постройки, макар и необитаеми, хора, които се наложи да бъдат евакуирани? Не бих казал, просто си вършихме работата и помагахме с каквото можем. Срещахте ли съдействие от малкото хора, които са били във вилната зона? Все пак в една такава ситуация те са уязвими. В началото имаше хора, които отказаха да напуснат своите домове, но с общи усилия успяхме да ги убедим, че трябва да напуснат за тяхна безопасност, като всички тези домове бяха запазени. Четирима души са напуснали домовете си. Това, което успяхме да разберем, е, че голяма площ растителност е унищожена. Тук е и директорът на горското стопанство. Да се представите и вие. Здравейте, Мирена Татаржиска съм, директор на горското стопанство Казанлък. Да, около 70 декара и иголесна гора е опожарена. 60 декара са общинска горска територия, 10 са част на горска територия. Какво следва от тук нататък? Как може, след колко време може да бъде възстановена? Очевидно става въпрос за човешка небрежност. Можем ли да компенсираме по някакъв начин? Какво следва? Ще бъде направен оглед. Ще бъде отстранена растителността, която няма да може да се възстанови. И ще бъде залесена с нови, подходящи, млади видове. Тук е и кметът на община Казанлък, Галина Станчева. Добро утро и на вас. Да ни кажете, има ли опасност за населението? Вчера беше прекомерно задимено, финни прахови частици във въздуха. Какво е наличието към този момент? Имат ли гражданите основание за притеснение? Към момента нямат основания за притеснение, макар че освен на цяла нощ и тази сутрин града е все още обгазен заради пушика, който излезе от пожара. Всички хора, които имаха нужда от помощ тук на терен от вилната зона, бяха обезопасени, извадени, някои от тях настанени в общински жилища. Повечето вече се върнаха, тъй като е спокойно в вилната зона.
И считам, че трябва да благодарим на пожарникарите, на доброволците, на горските служители, на всички граждани, които дойдоха и помогнаха. Наистина са много, ще ги издирим и ще отдадем необходимото. Добре, благодаря ви. Наистина много приятен финал на днешния ни разговор. Завършваме с една спокойна обстановка тук, поне към този момент. Да се надяваме, че високите температури няма да се окажат причина за възпламеняването на огъня на места. Ние ще следим ситуацията. Мариана, благодаря ти. Надяваме се по същия начин, по който България се справя с огнищата и с летните пожари, да успее да се справи и с огнищата на COVID.